Здравейте! Днес съм ви подготвила нещо много различно от това, което шия. Не, че съм се отказала от чантите, просто реших да направя нещо различно. А именно това е подвързия за книга. Ето вижте какво представлява, какво ще шием. Ето е подвързията. Виждате, книгата вътре е поставена. Махаме книгата и вижте какво представлява. Връзки, които завързваме книгата, и това е цвета от останала една чанта. Може да бъде в различни десени с комбинации. От вътрешната страна съм сложила бежов плат, който си отива с цвета на десена, по-точно на плата, който е лицевата страна. И завързваме, за да можем да си я държим така завързана и да я припасва. Надявам се да ви хареса. Приятно гледане! Ето материалите, които сме подбрали. В този десен сме шили чанта, може би някой от вас си спомня. Остана малко парче и мисля да го използвам. Това е от типа на подплата, която ще бъде подплатена, и от двете страни тези парчета ще сложим всичко, както виждате в този десен. Забравих да ви покажа, че плата ще бъде подплатен. Това не е подлепващо, но е по-плътна материя, която малко да изолира и да стане по-красиво. И за връзки ще използвам тази лента. Приятно гледане! Направихме тигели по цялото протежение, за да фиксираме долната част. Сега ще я покажа. Ето как се получава. Подобно на ръкавичката, която я шиехме. А сега ще ушием тези двете страничните. Ушихме до едното. Сега и другото, като трябва да... Това е обърнато, сега ще обърнем и това. Няма да използвам точилката, защото тук е по-лесно. Вижте как става. Гълчетата. Ето ги двете допълнителни парчета, сега ще ги складим. Сложили сме от вътрешната страна връзките. Трябва по средата да се паднат. Еднакво отстояние.
после да се завързва. И под платата слагаме наобратно. И започваме да шием. Ушихме го, като една затворена клъвчица се получава и сега през тази дупчица ще го обърнем. И видим какво се е получило. Хубаво намачкахме, за да си глави после. Това е идеята, но трябва да го изгладим, за да ви покажа как се получава точно. Ето какво се получи от парчетата, които ви показах предварително. Това е вътрешността с мястото да поставя на книгата. Това е лицевата част и това са връзките да я вържем. И ето сега, например, показвам. Слагаме така книгата, слагаме от другата страна и ето книгата, започваме да си четеме, като си имаме подвързия, за да може да предпазим книгата, да не се развали докато я четеме. Като свършиме да четем си я вързваме с тази връзчица. Ето така. Мисля, че ще ви хареса. Много лесно се прави. Може да се използват различни потове. В този случай комбинирах, казах ви, това е от останал пот от чанта и вътрешността да е в тон, а именно бежов. Благодаря ви за гледането. Следващия път нова изненада.